Глава 15 от книгата Медиуми и видове медиумизъм. Теми. Насоки за невярващите. Принос към спиритуалистите. Спиритистки закон. Необходимостта от изучаване. Привидни опасности. От това, което сме написали, читателят ще разбере много добре, че този труд е разделен на две части. Експериментални изследвания за невярващи и проучвания в помощ на спиритуалистите, т.е. онези, които вярват в съществуването и оцеляването на духа след смъртта. Да се разберем. Първите да експериментират без предубеден дух, като някой, който иска да намери вратата, която дава достъп до пътя на истината. Инициираните такива и следователно вече одухотворени трябва да се подчиняват на препоръките, които са им дадени, за да получат добри резултати в работата си. Наложително е всички да осъзнават, че спиритистските явления се подчиняват на един закон, с който не може да се подиграват. Така че за всички неща човек трябва да се подчинява на правилата, на влиянието на средата, на начините за получаване на желаното. Също и великите истини на свой ред са подчинени на неотменими закони, които човек има нужда да научи. Всички предубедени критики трябва да бъдат оставени на страна пред лицето на едно непознато събитие. Фактът, че не вярваме в едно нещо, не унищожава напълно съществуването на това, което мислим, че не съществува. И ако невярващите, чрез техните проучвания и опитности, достигнат до познаване на истината, това е защото те събличат от себе си гордостта, че знаят, освобождават се от предубедената преценка, която са имали, и биват подпомогнати от своите невидими приятели, за да достигнат до познание на истината. Доказателството за това, което потвърждаваме, се извежда от наблюдения, които са проверени. Някои експериментират изпълнени с гордост, с непокорство и не постигат нищо. Други получават това, което не са предполагали, че ще получат, затова нека не се казва, че има сугестия или самовнушение. Условията, околната среда оказват едно значително влияние за производството на явлението. Само духовните водачи познават добре феномените, които могат да бъдат произведени в определена среда и при определени условия. Изправени сме пред лицето на една нова наука, която трябва да бъде изучавана с цялата благоразположеност, с цялото внимание, и не е работа на нас, учениците, да формулираме законите, на които тя трябва да се подчинява. Нашата работа е да се подчиним на нейния експериментален метод. Въздържане от изучаване и експериментиране на един феномен – под предлог за опасност, не е в съответствие с разума, нито с науката, тъй като е и пречка за закона за прогреса и за истината. Кога щеше да бъде решен проблемът с въздушната навигация, ако всички хора бяха спрели да го изучават под претекста от падане на самолетите или експлозия на двигателите? Всеки знае за опасността, която съществува при работа с рентгенови лъчи. Обаче рентгеновите лъчи дадоха отлични резултати и вече можем да избегнем опасността. В света, който обитаваме, винаги съществува опасност. Горящата керосинова лампа на масата не е ли опасна? Колко смъртни случаи е причинил керосинът? Ние не принадлежим към тези, които избягват духовните явления и се въздържат от връзки с духове, но съветваме всички да учат, за да могат да продължат своите духовни връзки с онези, които погрешно наричаме мъртви. Ученето, работата и добронамереността са незаменими за получаването на спиритистски познания.